Как и защо беше унищожена Германия? Унищожавате, защото е българска държава. Бавария и Прусия доказано са български. Затова ще има отделно видео. Никой не иска силна арийска държава, управлявана от българи. Затова създадаха и двете световни войни. Затова сега създават и третата, за да се избием арийците помежду си. Кой запали Втората световна война? САЩ. Чрез шпионката си Хютлер. Те намериха човек, който е много приказлив. Прескот Буш, чичо на Джордж Буш, лично го вербува. Финансираха го и го вкараха във властта. Помогнаха му да победи и да завладее Германия. Резултата беше милиони убити арийци. Не германци, не руснаци, не другите народи, а арийци. Защото повечето народи в Европа и в Русия сме арийски. Един народ, едно ДНК. Това го правят винаги. Насъскват брат да убива брата. След войната икономиката беше изцяло завзета от САЩ и господарите им. Икономиката на Германия и на Европа. И до днес всеки новоизбран германски канцлер подписва специален документ за вярност на САЩ. След като завзеха икономически и политически Германия, господарите на американците започнаха да ги троват с отровни храни и вода. Това доведе до мутации, до ниски нива на хормоните и до високи нива на другите хормони. И мъжете започнаха да се превръщат в жени и обратното. Тези нещастни хора бяха използвани за създаване на либерализма в Германия и на голяма част от Европа. Следващата стъпка беше вкарване на чужденци, създаване на така нареченото мултикулти общество. Как започнаха да ги вкарват? Много лесно. Първо чрез спорта. Обичаш любимия си отбор? С тези нови суперзвезди от не знам къде си, отбор ти ще стане по-силен. И ти се примиряваш. И какво стана на терена? Само чужденци. Любимци на народа, носещи голяма слава на държавата. След това певци, музиканти, хора на изкуството, някой друг лекар, някой друг учен. И пропагандата си върви. И хората си мислят, че това не са лоши хора от другите общества и че става едно много хубаво мултикултурно общество. След това Германия се позамогва, хората ги мързи да работят, да вършат черната работа, канят гастарбайтери, гости работници. От началото турци, защото са по-белички и шока да е по-малък, след това от целия свят. След това САЩ правят войни и кризи по света, появяват се бежанци, Меркел казва Refugees welcome. И Германия и цяла Европа се напълва. Хитър план, нали? Сега го почнаха и при нас. Този небългарин бил звезда, онзи небългарин бил страшен щангист, трети небългарин бил страшен боксер. И народа кълве, защото жадува за слава. Да се почувствал малко по-значим, да му се развял флагчето, да му се слушал химна от целия свят. И така свиква с чужденците, приема ги за свои и започва подмяната на нацията. Какво стана след това? Украинската криза, създадена от САЩ с неправомерно разширение на НАТО, потъпване на референдуми в Украйна, избиване на рускоязично население и Германия и цяла Европа беше вкарана във войната на губещата страна. А преди военните действия, фалит на икономиката. Без руските суровини Европа не може да бъде лидер. Всички го знаят, само политиците не го знаят. И вместо да се инвестира в сътрудничество с Русия, тръбопроводи към Русия и Европа и Русия да са процъфтяващи, а САЩ да фалират, става точно обратното. Европа фалира, а фалитата на САЩ се забавя и се разгаря война. Какво ще стане в Германия? Много фалити, потъване на Европа, съсипване на еврото, на еврозоната, след това размирици в Германия, от бедност, в Италия, в цяла Европа, нападения на чужденците, много от тях фалшиви, атентати от чужденците, много от тях фалшиви, разгаряне на вътрешни войни и разгаряне на война с Русия. И хоп, Германия унищожена, Европа унищожена, а САЩ са спасени, както направиха през Втората световна война. Да плачем ли за Европа? Няма смисъл. Сами си избраха този път. Да опитаме да спасим България. Ако се обединим, ако помъдреем, ако слушаме умните, а не глупавите, има шанс да успеем. Иначе потъваме с Европа и сами ще сме си виновни ние.